Здравейте хора, даже последното видео на Chapter 4 на Sea Haven на Puppy Playtime. Как спомнят, последното видео не стигнах чак не стигна до край и извинявайте за тия благоправно да направят така. Почнат на континю да не се правят. Това, което стана е, че тук трябва което на някакви играчки номерата. Направя го на всичките. Но на динозавра нещо не бачка. И заради него не мога да мина играта. И затова просто ще пусна видео от YouTube, дето сега че минавам аз, но някак друга е просто минал на мобил. Това само да я покажа. Дай ме да го взема, това е петата част. Дай ме да взема, само да ви покажа. Чакай. Е там трябва да ида хора, е там. Е там. Но има проблем. За да се отвори тази трябва да направя кода. А проблемът е, че този код искат тази част на динозавра. А проблемът е, че не мога да взема тази част на динозавра, не ми дава. Да просто стена там без ви покажа. Ничего детко, от вентите може да видиш за тази бубличка. Така. Нека от кой после взема въздух и да ви покажа за кой говоря. Иначе знам къде са всичките локации на играчките хора, но те са буквално близо до тия стаи, тук. Няма да ги показвам, но ако искате да ви покажа, просто кажете, покажи, ще покажа може би. Но това ще бъде видеото, да се каже, чайте да ви покажа. Значи това ще буквално, на това ви ще покажа на локейшн, ако искате да покажа всичките. Той дори няма смисъл хора. Няма смисъл. Не, пускате ли го готовата? Ето кой идвате. Или го динозавра. Ако видите, тя се покаже една точка и видях в интернет, хората има работи, но нищо на мен не ми работи. Ето на топ, точно тази пета. Кликам. Нищо не става. И погледнете, че този динозавър трябва да го съвекна някакси. Иначе не мога да мина играта. Това е проблема хора и ще... Това ще бъде нещо като последния епизод на Puppy Playtime. Иска да го приоритета аз наистина и да ви гледате хора, но няма как да го приоритета без да взема този код, той не ми дава. Там няколко пъти умях да се мъча да взема този код от динозавра. Затова хора ще пускам след това видео, дето го намеря по YouTube и просто сега че аз го минавам. Това знаете. Това е да скажа последния епизод на Chapter 4 на Puppy Playtime от мен. Не може да се върна, ако я оправят някакси стълбъкни. Така хора, пуснал го. Ей, по трябва да изглежда, че говори. Телефона на Ови. Окей. Кога ще вин папе? After all that time in your case, I'd hoped you'd see things differently. Don't you understand? It's always been about you and what we are. That's not a truth that can be brought
Да. Not when it can mean so much more. Prototype. Please. It's time to come home. Hobby. It's time to come home. I can't go back in the case. I can't. I'm sorry. Şu sanki bombi. Don't worry, I'll find her. O, znači ovo je bio prototyp, ok. Try to land on your feet. Принципе, така. New object. Не знаю что. Вот таки. Знаете, малко може да кажа, че малко не са бъдат така казвам. Колко много тук се чита. Добре, вземаме касетата и я пускаме. Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co. If you're Видео seeing начинается this, на you must късно be very, very lost. Well, rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead. Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder? Tell them you're lost. They'll be glad to help. All right. Let's be honest. You're not supposed to be here. This is the single most high security, high clearance section of the whole factory. When someone finds you down here, you will be shot. And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either. No, the second you put this tape in, it set off an alarm. So if anyone's home, they know exactly where you are. Pretty nifty, huh? Security is very important to us here. If I were you, I'd start running. Киси? Опчай. Това. Кръги, какво? Дай такова. Някаква грешка пока там не вижда. Значи Хъги е жив и не може да направите играта, например видях на някакъв ютуба видеото, няма и показва името. Може би малко почитате името. Но не ме гъжа, ако сте го абонете за него не ме гъжа, но просто това е. Лайкайте, сабскрайбвайте и това е последното видео на Папоите.